навсякъде нормален. Като мене има много други по света, но за жените аз съм идеален, защото зная как главата да им завъртя. Ето пак стана петък вечерта, аз на бара пия нещо и седя, а тя наивна, млада идва. И номерът е ей сега да кажа, питона искаш ли да ти покажа? Питона, който гледам в гаража, домашният любимец там стои. Направо му ли става като кажа, питона искаш ли да ти покажа? Питона, който гледам в гаража, любимец е на толкова жени. Съм чувал милиони пъти до сега. Защо не гледаш котки, папагали или пък златни рибки, даже повече вода? Ето пак стана петък вечерта, аз на бара пия нещо и седя, а тя наивна, млада идва. И номерът е ей сега да кажа, питона искаш ли да ти покажа? Питона, който гледам в гаража, домашният любимец там стои. Направо му ли става като кажа, питона искаш ли да ти покажа? Питона, който гледам в гаража, любимец е на толкова жени. И не само бе. Номерът е ей сега да кажа, питона искаш ли да ти покажа? Питона, който гледам в гаража, домашният любимец там стои. Направо му ли става като кажа, питона искаш ли да ти покажа? Питона, който гледам в гаража, любимец е на толкова жени.